Η κυρία Хуизменова για ένα λεπτό. Уважаеми господин председател, госпожо комисар, колеги! След приемането на България в Европейския съюз, влизането в Шенгенското пространство е следващото събитие, натоварено с очакване. То е очакване за справедливост. След като България и Румъния се потрудиха и се справиха добре с техническите критерии за Шенген, забавянето на двете страни би било в разрез с правилата, утвърдени в Европейския съюз. Условията в Съюза са еднакви за всички. За нашите страни трябва да се прилагат същите критерии, които са действали и към другите държави членки. Противното е дискриминация. Проблеми с корупцията има в много държави членки и цяла Европа трябва да се бори с нея, защото 4 от всеки 5 европейски граждани считат корупцията за основен проблем в страната си. Европа има проблеми с увеличаването на емигрантите. По тези теми трябва да намерим общи решения, но придържайки се към ценностите ни и отстоявайки принципите ни. Η κυρία Κολάρσκα για ένα λεπτό. Panie Przewodniczący, mówi się w Unii Europejskiej o kryzysie. Dotychczas mówiliśmy głównie o kryzysie ekonomicznym. Teraz to, co się dzieje wokół strefy Schengen, powoduje, że ludzie mówią nie tylko gospodarka, ale również kwestia podstawowych praw.